В днешно време с развитието толкова бързо на технологиите, на изкуствения интелект, всеки бизнес, независимо от сферата, трябва да се дигитализира. Artedoc, това е агенция за преводи и легализация, която миналата година, например, представи иновативно решение, чатбот с изкуствен интелект, наречен Артина. В идеалния случай едно такова иновативно решение подпомага и двете страни, и клиентите, и екипа. Тогава ни се потвърди това, което си знаехме до някаква степен, че Артина е една иновация в сферата на преводите. Прочитайки ефективност чрез дигитализация, Артина прави точно това. Тя повиши ефективността в нашата фирма, процесите ни на работа и така решихме, че няма как да не кандидатстваме. Въпреки че не сме голяма IT компания, решихме да споделим за нашата иновация.